Стари мой приятелю, чуй годините, всеки има своя дом и своето рамо. Всеки има своя път и своята съвест. Виж децата ми колко са пораснали. Не дай да ми припомняш, не дай да ме поглеждаш, тъй отчаяно и нежно, не както преди. Моля те, не ме докосвай, моля те, не ме целувай, тъй погубващо и страстно, не както преди.